Браво е новото предизвикателство пред теб. Учи с лекота, без грам скука и усилие. За мен е огромно удоволствие да кажа добро утро на Светла Тонева, управител на чуждоезиков център Браво в студиото. Здравей, Светла! Здравей, Ива! Казвам го, защото познавам методите на този център лично и покрай дъщеря си, така че за мен е удоволствие да бъдеш тук и да представим чуждоезиков център Браво на нашите слушатели, защото той е различен. И ако искаш, да, нека да започнем от там. Какво отличава център Браво, езиков център Браво от останалите? Наистина, център Браво е доста по-различен от останалите центрове, защото при нас методите на обучение са различни от традиционните. При нас се акцентира единствено и най-вече на говоренето, въпреки че се практикува четене и писане на по-късен етап, но при нас има две методики, които са тотално различни от останалите. Това е Калан метод, директна методика и сугестопедично обучение. Защо решихте да изберете наистина този акцент в своето образование, да проговори човек, да започне да използва живо езика? Аз имам своята теза, но ми си иска ти да я кажа, защото ти си човека с огромна квалификация. По принцип избрахме тези две методики, защото винаги това е бил най-големият проблем на всеки един учащ. Идват курсисти при нас, които са учили с години, знаят да пишат, да комуникират писменно, но езиковата култура и грамотност липсва и страхът от грешки е много голям проблем. Аз мога да го нарека най-мощната спирачка, която сме изпитвали в опита си да комуникираме на друг език. Да, и всъщност тези две методики акцентират точно върху това, преодоляване на страха от грешки, което е едно изключително постижение за особено за Калан метод, с който стартирахме още преди 11 години, 2005 година, когато за първи път разбрах за тази методика, когато преподавах в Лондон. И там разбрах, че наистина има начин, по който хората не само да учат граматика и да пишат безкрайни домашни думи по 100 пъти, а да учат езика в практическия му вариант, с готови структури, говоримо, с лекота. Какво представлява, ти вече навлезе всъщност в сърцевината, но какво представлява Калан метод? Калан метод е една методика, създадена от Робин Калан през 60-те години. И всъщност това е британски английски, който води началото си от Обединеното кралство, но естествено тя е много успешна методика и разпространена в цял свят. Тя се практикува в много училища по света и единствено в България при нас. При вас. Езиков център Браво. Добре, можем ли да говорим в параметри за колко време човек може да отскочи да проговори езика и да го сравним с традиционните методи? Това е много индивидуално, да, но по принцип много по-бързо в пъти човек може да проговори по Калан метод, естествено зависи от интензивността на обучение, но примерно ако се следва едно нормално обучение от абсолютно начинаещ до високо ниво, примерно до ниво B2 или C1, в рамките на година. За една година човек може да се научи перфектно да говори език. Yes, ето така обичам да се говори. Добре. Продължаваме след малко да си говорим с Светла Тонева, управител на чужд езиков център Браво. Ще отидем към нещо, което знам, че в момента е голямата ти страст, сугестопедичния метод. Да, точно така. Продължаваме да си говорим за това как се учат езици бързо и ефективно. Питам и нашите слушатели, кой е техния любим начин за учене на език. Знаеш, че всеки има своята стихия и своя канал, по който навлиза и ток през любовта в език. Браво! Браво! Браво е новото предизвикателство пред теб. Учи с лекота, без грам скука и усилие. Тук при мен е управителя на езиков център Браво, Светла Тонева.
която е изтъкала своята учебна система по начин, който за нея в живота е бил най-приложим, най-ефективен. От големият ти опит, който имаш в Лондон, всъщност това, което ви отличава, и казахме преди мъничко, че бързото проговаряне, ефективността на методите са това, което ви отличава. Започнахме с Калън, един метод, който ти си видяла, докато си преподавала в Лондон. Сега към него наслагаш и сугестопедията. Как се случва това и защо избра сугестопедия? По принцип, Калън метод е една много ефективна система, която се основава на бързи въпроси и отговори, на готови шаблони, които курсистите много бързо усвояват в процеса на нивата от по-ниско до по-високо, но винаги липсваше някакъв елемент на вдъхновение, на нещо, което дава на курсистите свобода да се изразяват, да провокира тяхното любопитство, да учат, да четат. Това, което ни даде, беше сугестопедията. И всъщност с една моя колежка започнахме миналата година, така доста иновативно, по съкратена процедура в рамките на 12 дни сугестопедично обучение, което се оказа доста ефективно, защото то ни даде точно това, този елемент, това зрънце, което наистина ни липсваше, а именно провокиращо любопитството на курсиста и стимулиращо го да учи повече и повече, да се интересува, да чете в цялото това море от информация. Кое стои в сърцето на сугестопедията? Знам, че там имаме българска следа. Да, методът е създаден от доктор Лозанов преди много години, 60-те години, той е признат от ЮНЕСКО. Всъщност, самата методика се е прилагала преди много години, но напоследък тя доста нашумя, защото по принцип хората виждат бързите резултати, срещат вдъхновението и така нагласата за учене, защото при тази методика това вдъхновение ги мотивира и ги кара да учат повече и повече, освен че в момента на самото преподаване те запомнят изключително много. Това обикновено минава през емоцията, през забавлението и през музиката. Точно. Разкажи за тези компоненти на сугестопедията, които те правят един толкова приятен и забавен метод на обучение, че чак неприличен обучение. Да, наистина, точно както казваш, Ива, неприличен на обучение, защото в момента, в който курсиста прекрачи прага на класната стая, това всъщност не е обикновена класна стая, това е една сцена, това е едно място за забавление, където неусетно курсиста, заедно с ученето на език, той прави много неща, той пее, той влиза в роли, той избира интересни костюми, които никога досега не е използвал и не е прилагал. И става едно неимоверно забавление, една неимоверна емоция, която е емоция, съчетана с правилния език и с точната методика, се превръща в нещо много ефективно и трайно. Добре, за какъв вид възрастови групи са подходящи тези методики? Можете ли да обучават и по-малки дечица и по-възрастни хора? Разбира се, тази методика се прилага за много малки деца. По принцип, нашите деца започват от 3 годишни докато завършат по тази методика, и съответно възрастни, съответно няма възрастова граница. Няма горна граница. Кой до когато иска да си учи езици. Добре, продължаваме след малко да си говорим с Светла Тонева, управител на чужд езиков център. Браво, само ще ви кажа, че от другата седмица започваме съвместна игра, която ще ви даде възможност да се докоснете до тези методики и да ги изпитате лично. fmplus.net. Браво! Браво! Браво е новото предизвикателство пред теб. Учи с лекота, без грам скука и усилие. Учебната година започна, това е положението, и то не само за децата, за абсолютно всички. Хубавия смях, който чухте сега на Светла Тонева, управител на чуждо езиков център. Браво! Говорихме си за методите, които използвате, Калън и сугестопедия, и които гарантират едно по-бързо проговаряне. Да. Буквално оживяване на езика, за да не бъде той просто една мъртва схема от граматични правила в главите ни, а да бъде на върха на езика. Точно както така се казваше. Да. Разкажи какви курсове предлагате, кога и как стартирате, кого каните сега да се запише, да се заинтересува от вас, ако сме го запалили вече с начините на учение. Така, предлагаме курсове за възрастни, които
са курсове, които са пресрочени във времето, два или три пъти седмично, през седмицата, както и съботонеделни курсове. Разбира се, преобладават вечерните курсове, когато хората са свободни и след работа могат да посещават. Тези курсове започват сега в понеделник, съответно за абсолютно начинаещи и за напреднали нива А1, А2 и Б1, стартиращи от 5:30, от 6 часа, нали, когато е съответно удобно време за посещение. А вие всъщност тествате хората, ако някой не е идвал също при вас, просто правите един входящ начален. Да, когато курсистът не е абсолютно начинаещ, съответно той се тества преди да влезе в курса, защото самата методика е доста по-различна, говори се бързо и необходимо да се направи тест, който най-вече да акцентира върху говоренето. Говоренето, това ви е важно. Точно, да. Много добре правите, защото в моята дълга автобиография за изучаване на езици, включително френски и руски, който може би най-дълго ще помня, и английски, действително големия пробен камък за владеене на език е говоренето. Абсолютно. Това е истината. Давате ли възможност на самите курсисти да усетят какви са методиките, те да изберат коя е най-подходящата за тях? Абсолютно. Те трябва да са наясно с какво време разполагат и какво желаят и какви са им целите. Да. Примерно има хора, които нямат възможност да отделят две седмици, да идват интензивно, сугистопедично. Те естествено могат да изберат скала в методиката, която след време може да се допълни сугистопедично, когато, примерно, курсиста намери време, за да направи един такъв отскок, емоционален пробив в кала на обучението. А това и е много готино. Си по-английски. А това съчетание на двете методики, ваше откритие ли? Така, ваше развитие ли е в Да, може да се каже, че е наше развитие. Да. Калън плюс сугистопедия. Да, и за което се радваме наистина и съответно резултатите, които постигаме, са изключително добри. Това много ни мотивира и ни радва и ни дава вяра да продължаваме напред. Освен да ти кажа браво. Добре, с какви кадри работите? Какво отличава вашите преподаватели? При нас преподаватели са изключително квалифицирани. Имаме преподаватели с голям опит, квалификация, изключително добра. По езиците са филолози. Точно да питам, нужно ли за да преподават сугистопедия или калът методика да имат допълнителна квалификация? Абсолютно. Много държим не само на филологическото образование, образованието по езика в България, но и преподавателя да притежава международен сертификат, който удостоверява перфектното владеене на езика. Естествено, преди да започне преподавателя да работи при нас, подлагаме го на тест, независимо какви квалификации и дипломи има. Проверявате си ги. Абсолютно, да. Другото предимство, което имаме в центъра, това са и native speakers-ите, т.е. хората, на които английския е роден език, и това допълнително допринася за по-доброто обучение. Съответно. Прекрасни сте, пак да кажа, другата седмица започваме игра с чуждоезиков център Браво, която ще ви даде още познания за методологиите и уникалността им, и разбира се, ще имате възможност да получите лично един подарък от тях, един курс. Много ти благодаря за гостуването. Благодаря.